Чакай да видя с кой се кара. Тава чиничка да ваката зализаната. Чакай да го върна това ваката. Благодаря. Аз съм старан си. Дали си не? Не, къде? С крема. Да. И пак ще плачем. Тръгнали сме да плачем нещо. Гледаме плачем, а не? Ама какво стойка е дела? Мамо, това да не си ти правили прическата. А? Това какво сте течето? Нали ще се случва в рамка? Малко, той пък трябва да това да работи. И аз искам да служа на стената. На главата ми там се пусква. Хубаво е, не? Добре. Разбрахме те. Не ти харесва много, сега ще такова. Хубаво, ама не е перфектно. Защото това тръгна пак да плаче и не са го стресали. Те ние от вратата, ти от този фотограф от вратата я взе. Само не я чакаш, как ти виждам. Бе. Я не се карай, бе. Дете. Я изгасиш бутона, загради водата. Ма вие там, а те нещо заедно не правят ли? Не, аз гледам. Те ме черпат бира. Какво взимаш? Аз имам само стражор. И миди. Валя? Виж, че ти казвам истината такъв. Можеш да кажа, че взем само пържоли. Знаеш, че ти кажа, че миди и ще има такива... Вот е готино, че се мя. Майка ти така нищо, бе. То се свърши. Кога ще ми един мили? Да? Кога ще ми един мили? Няма ли? Може ли, че ще се върне пак, че той ще... Виж нещо, той заминава, ние си оставяме при мидите, не? Да. Дима, какво ще кажеш, че може след време да го гледа? Като се върне. Сюса. Това е апгрейдвана версия 2008 ракита плюс каша. Без никаква каша. Нищо кашко няма. Като може кашко ще да е добре. Това ако направят ДНК изследване ще видят 99% от ракитите. Защото е лошо и в червата. Толкова лошо, че даже не иска и дака. Точно така да. Скари се. Чакай, не може. И сега ще ти идва в температурата. Така, сега кой ще развали хубавото видео? Кой ще развали сега хубавото видео? Спираме ли? Не. Извинявай ли? Какво стана? Какво стана? Какво стана? Окрепи, няма. Да, май, често го правиш по-нагоре, между другото.
Записай го. Документирано. Айде, движение вече се храним. В градината ли? Еви! Еви! Сладко малко пъмпаче, бе. Айде.